Отлично се представиха българите на завършилата в Румъния Балканиада по всестранна езда. Присъствието на шуменци в националните гарнитури беше осезателно, като Александър Красимиров и Емил Красимиров от клуба по конен спорт Кабюк и Желязко Димитров от ездовия клуб Шумен 2010 получиха високи оценки. Повече за състезанието от треньора Станислав Дечев. Балканиадата беше на 24-26 в град Сегешоаре, едно кокетно градче в Карпатите. Балканиадата за нас завърши добре. Имахме от два различни клуба, клуб по конен спорт Кабиюк, два коня с двама ездачи, Александър и Емил Красимирови, и от ездови клуб 2010 Желязко Димитров с кон Адлер. Мога да давам преценка за двата коня, но не мога да скрия и задоволството от Желязко Димитров, който направи добро впечатление. За жалост, времето, лошото време ни попречи третия ден. Страшен дъжд се изля. То фактически от четвъртък като почна, всеки ден, знаете, в Балкана как облаците се привличат, т.е. от Балкана, и дъжд. Това на прескачането ли? Това беше третия ден на прескачането на препятствие, когато останаха, значи, Желязко, една французойка и Сашко. Тогава се просто с кофите сякаш се изливаше, и това попречи малко на някои от състезателите да не завършат както трябва. Участваха 25 коне с 25 ездача от Румъния, Турция, България, и имахме гост от състезател от Франция. Класирането: България стана балкански шампион индивидуално с Мирослав Илиев при мъжете с кон Лазурен, и отборно мъжете също станаха балкански шампиони, но юношите нямаха право да участват на балканския шампионат, защото ако бяха участвали, от тук нататък те само трябва да карат две звезди. А тенденцията е да добиват опит, рутина, тъй като на 8 август имаме излизане в Австрия по всестранна езда, което ще бъде явно генералното заключение на селекционера на националния отбор, и дай Боже отбор юноши до 18 години да отидат есента на Европейско първенство в Франция. При CIC една звезда стана първи Александър Красимиров с кон Гастролер, втори Желязко Димитров с кон Адлер, и трети стана французойката, която отстъпи в прескачането и слезе по-назад. Квалификации за влизане в финалите на държавното първенство по волейбол за девойки младша възраст играе в Кюстендил отборът на волейболния клуб Феникс 09. Преди заминаването треньорката Ваня Върбанова сподели надеждите си нейните момичета да се покажат пак като истински бойци и да се види резултатът от тренировките през цялата година. По-добра група спадаме с септември. Бургас, който Бургас два пъти ни бие тук, предполагам, ще ни е мъка. И Кюстендил. Двата отбора нямам идея какво представляват, но определено сме в по-лесна група и имаме голям шанс. Голям шанс, ако станем първи, отиваме директно на републиканско, което до сега, доколкото знам, не се е случвало. Схемата на турнира каква е? Четири отбора в група? Четири отбора в група, играе всеки срещу всеки. Първи, ми предполагам, жреби ще тегли, не знам. Те отборите вече са ясни. Първият ни матч е с Бургас. Първия с Бургас, следващия ден не знам вече с кой играеме. Втория ден имаме два матча. Тежко ще бъде. Първи отбор директно отива на републиканско. Втори отбор играе квалификации. Втория и трети играят квалификации. С състава имаше някакви проблеми? Всички момичета ли са здрави? Момичетата са здрави, само че проблема е, че сме в ограничен състав. Само 8 човека имам. Нали, нямам смени на центрове, така че силно се надявам всички да играят добре, за да не ми се налага да
мисля някакви варианти вече. Поради липса на център, евентуално ще трябва да извада Никол от диагонала и да вкарам в центъра, ако някои от центровете ми се пропука. Връщам се на един въпрос, който сме обсъждали вече. Ако, макар че нищо в живота и в спорта не става сако, ако отборът беше обединен с Шумен 05, щеше ли да имаш проблеми сега да отидеш на финали? Мисля, че не. Мисля, че не. Отбора, ако беше обединен, първо вече състава се увеличава. Има момичета доста високи, нали, отбора и става по-ръстов. Определено, качествено. Оттам нататък Симона директно отива либеро. И проблемите ни ставаха много по-малко. За съжаление обаче не мога да мисля за това сега. Разполагам с този състав, вярвам на момичетата. Много се борят, много играят, раздават се. И ако успея да направя такъв турнир, който направиха тук последния път, мисля, че няма да имаме проблеми.